Поздравления за нашите спортисти, да си пожелаем още много такива до края на Олимпийските игри. А в този момент Никола Попов извежда отборите на Славия и Спартак Варна на терена, за да дадем начало на четвъртия кръг в ФБ Лига. Макар Славия вече да изиграе един двубой на стадион Александър Шаламанов, това ще бъде първият домакински такъв за белите. Срещу себе си обаче възпитаниците на Златомир Загорчич срещат може би най-приятната от тук до тук от началото на сезона, което е ясна предпоставка за това в днешната среща да видим много попадения. Цели петима футболистите, които да владеят топката в центъра на терена, което допълнително затруднява тази на Славия. Чунгуендо, Иван Минчев и Галин Иванов много рядко успяват да покрият футболисти в синьо и заради това поне на този етап играта на белите страда. Денислав Александров, Ертан Тумбак, но се притича на помощ и получава. Притъпи се остротата в нападението на Славия Иван Минчев. Да го подаваме към Куентин Зейдоров. Ще успее ли Зейдоров да играе с топката? Успя да свали. Възможност за Карфобиен, 1-0 за Славия. В 10-та минута Славия открива резултата с първата си по-сериозна атака в половината на Спартак Варна. Първоначално изглеждаше, че проблемите за соколите са отминали. След това обаче дойде Мартин Величков. Отлично начало за Славия. Александър Цветков не успя да се намеси по най-добрия начин. Но още веднъж изпълнението на Карл Фабиен, което маркира и първия гол. Минути. А именно такава ще последва пред Светослав Вуцов. Ахмед Ахмедов изстрел 1-1. В 34-та минута Ахмед Ахмедов не показва своята радост, но пето попадение в четвърти пореден двубой за голмайстора на Спартак Варна. Прави така, че само 25 минути да трае аванса на Славия от началото на двубоя. Чунгуендо. А за Ахмед Ахмедов останал очи в очи с Светослав Вуцов. Не представляваше трудност да прекара топката покрай стража на домакините. Не се израдва Ахмед Ахмедов, тъй като това е попадение срещу един от бившите му отбори. Така бе и в двубоя срещу ЦСК. Различно изпълнение. Пак Конате. Опит, който по никакъв начин не се понрави на Александър Томаш. Последствие подаването на Мартин Величков влиза в същата графа. Сега Владимир Николов или Мартин Величков. Поколеба се централния нападател на Славия дали да влезе в това единоборство. Сега отново добър авантаж, след като Ангел Грънчов бе фаулиран. Ромея Шивей, възможност за Спартак Варна, греда. Ахмед Ахмедов с опит за добавка, която е изчистена пред голлинията. В крайна сметка Ългов удар в полза на Спартак Варна. По време финални 60 секунди, в които Куентин Зейдоров може да направи така, че Славия да има отново аванс в резултата. Галин Иванов получи се рикошет. Денислав Александров, 2-1 за Славия. В 46-та минута Славия отново повежда. А отново Куентин Зейдоров бе с основна роля за това попадение. Този път Галин Иванов нанесе изстрел към вратата на Мартин Величков, в който ви казвах, че и двата отбора могат да съжаляват. Може би по-настоятелният, по-опасният отбор, този на Славия, повежда. Чиста е ситуацията, в която и позицията, в която се намираше Денислав Александров. Струва ми се, няма нищо нередно при това попадение. И Славия нанася своя втори удар по амбициите на Спартак Варна да продължи успешната си серия от началото на сезона. 2-1.
Няма много време за отговор от страна на Спартак Варна. В този момент Никола Попов слага край на първото полувреме. С първия съдийски сигнал на Никола Попов за второто полувреме. На второто попадение, когато отново негов пробив доведе до изстрел във вратата на Галин Иванов. Сега Владимир Николов. 3-1 за Славия. В 49-та минута белите правят много важна стъпка към първи 3 точки през този шампионат. Владимир Николов с първо попадение също за тази кампания. Прави така, че Славия да има за първи път в двубоя 2 гола аванс. Изключителна комбинация между другата двойка фонгови футболисти Денислав Александров и Ертан Томбак, за да може централният нападател Владимир Николов да се превърне и в третия футболист от триото в предни позиции на Славия, който отбелязва попадение в тази среща. Нещо, от което Златомир Загорчич, струва ми се, ще бъде изключително доволен. На Спартак Павлин Николов заяви, че селекцията не е приключила, че трябва да се очакват още нови попълнения в редиците на Спартак Варна, че имат пълно доверие на старши треньора Александър Томаш и че много допада на цялото клубно ръководство. Стилът, който изповядва специалиста. До този момент представянето на Спартак Варна под ръководството на Александър Томаш не разочарова. Иван Минчев с изстрел от далечна дистанция, затруднен бе до край. Никола Попов поглежда към часовника си и слага край на първия двубой, четвъртия кръг на ФБ Лига. Славия категорично, можем да кажем, победи отбора на Спартак Варна с 3-1